Здравейте, драги приятели, искам да обърнете внимание на нещо много конкретно. Магазинче за кафе, за чай, някакви си врати, някакви други бизнеси от другата страна, гумаджиница, всичко това са бизнеси. Всички тия хора се борят за клиенти. Ама борят ли се наистина за клиенти? Искам да ви разкажа много накратко какво правим ние за нашите клиенти в Google My Business. Ако не знаеш какво е Google My Business, влезе в Google и напиши Google My Business. Това е платформата, която ти позволява да излизаш... Оле, много застудя, много! Това е платформата, която ти позволява да излизаш в Google Maps. Окей? Значи, като потърсиш, примерно, пицария, ти излизат всички пицарии наоколо, нали? Добре, за това става въпрос. Значи, за да излизаш там, ти трябва да си направиш регистрация, трябва да потвърдиш адреса, трябва да получиш едно писмо и по този начин твой бизнес от този момент нататък започва да се появява в картите на Google, Google Maps. Обаче то не е само в картите на Google, то е в Google търсачката. Вътре можеш да направиш безплатен уебсайт, не с твой перфектен домен, обаче то само ти прави уебсайта всъщност. И това, което се случва, е, че ако се позиционираш добре там, колкото по-отдалеч гледат хората картата, по-малко бизнес се появяват. Тези, които са по-добре позиционирани, те се появяват, когато се гледат отдалеч. Когато наближиш, виждаш вече малките. Съответно, кой е малък и кой е голям, не зависи от това колко ти е голям бизнеса, зависи от това колко добре си позициониран. Съответно, правим регистрация там за нашите клиенти. За тези, които имат физически обект, окей, локален бизнес, както се нарича. Правим регистрация там, потвърждаваме им адреса, това отнема около 2 седмици, и започваме да го действаме. Как го действаме? Всички снимки, които правим за един бизнес, за социалните мрежи, за Facebook, за Instagram и така нататък, всички тези снимки, когато се публикува това прозвуча като във вестниците едно време. Когато се публикува във Facebook или когато се публикува в Instagram, всички тези снимки ги публикуваме в Google My Business. Обаче, хората не отдават голямо значение на това и си мислят, направих си тук профил на бизнесчето в Google, готово. Значи хората, ако ме търсят, ще ме намерят. Да, хората ще намерят, ако твоята пицария се казва пицария Рафаело и хората напишат пицария Рафаело, ще ми излезеш. Обаче, ако напишат пицария, ще излязат 50 пицарии в града. Идеята е твоята да излезе на първо място или възможно най-отгоре. Как става това? Това става с редовни публикации. Толкова е просто, алгоритмът е толкова прост. Даже не се преснявам да ви го кажа, защото има ловка. Значи, ти само ако всеки ден публикуваш там някаква нова снимка, някакъв нов пост, оферта, каквото и да е, обедно меню, каквото и да е, ако публикуваш всеки ден, Google те позиционира на високо. И те препоръчва на хората, които минават наоколо. И автоматично става така, че 100% се случва, ако ти е включен GPS на телефона, отиваш някакъв магазин или някакво заведение, излизаш и получаваш нотификация. Как беше това заведение? И Google те подканва да напишеш ревю. Съответно, публикуваш, хората идват, Google интерактва с тях, кара ги да пишат ревюта. Колкото повече ревюта, толкова по-добре се позиционираш. И това, което се случва, е, че Google започва да препоръчва на хора, които минават наоколо, напълно безплатно. Това е напълно безплатно. Хората започват да ти виждат бизнеса, започват да идват. Ако някой търси пицария, в случая с пицарията, той търси пицария, излизат му няколко, човека гледа рейтинга, гледа адреса, има прилича, ако някой е по-близо до теб, отколкото до конкурентите, ще му излезеш ти. Ако е по-близо до конкурентите, ще му излезе конкурентът ти. Обаче, ако ти си много по-добре позициониран от конкурента си, дори клиента да е по-близо до конкурента ти, той ще види на първо място твой бизнес. Значи, това е голям филм, защото все още може да се работи напълно безплатно тази маркетинг стратегия. Можеш да платиш с Google Ads, така че повече хора да го видят, но няма нужда, защото ако ти просто публикуваш всеки ден съдържание там, Google те позиционира все по-добре и все по-добре. Съответно, каква е уловката? Уловката е, че е толкова лесно, звучи толкова лесно, обаче айде седим ти всеки ден да публикуваш там. По една снимка, по една публикация. Трудно е. Съответно, това, което ние правим и причината, при която излизаме изгодни и много изгодни на нашите клиенти, е, че примерно отиваме един ден в месеца. Един ден. Правим снимки за целия месец. После тия снимки се обработват и се качват във всички социални мрежи. Съответно, клиентите е платил примерно за
30 снимки на месец. Окей? Okay? Защото снимки са най-скъпото. Снимки, видео, всичко, което е креативна работа, това е най-скъпото. Няма как оттам да спестиш, защото като спестиш, ти правят един букук работа. За нищо не ти върши работа. Съответно, това е най-скъпото. Обаче след това става много евтино, защото просто плащат за всяка публикация, която ние правим. И ние поемем отговорност абсолютно всеки ден да има публикация в абсолютно всяка социална мрежа. И това, което се случва, е, че алгоритма поудява. Поудява, защото си казва, тия са много сериозни. Разбираш ли? Толкова е проста стратегията. И това го правим ние и го продаваме. И сега ти можеш да си кажеш, добре, аз не мога да си го направя сам. Абсолютно можеш да си го направиш сам. Това е идеята, за това ти го разказвам. Защото можеш да си го направиш сам. Къде е проблема? Че изключително малко вероятно е първо да направиш качествено съдържание. Примерно готини снимки. Постарай се. По-добре да ги направиш ти, ако не можеш да платиш на нас или на наши колеги, на кой на черта конкуренти, ако не можеш да ни платиш, направи го ти. По-добре ти да го направиш, колкото нищо да няма. Абсолютно е истина това. Така че започни ти. Снимай и качвай. Какво ще се случи? Може би ще проработи. Обаче няма как да имаш постоянството в продължение на една година абсолютно всеки ден. Ай, добре да речем, някой празник може да не публикуваш. Ама цялата година, почти всеки ден ти да публикуваш там. Така че алгоритмът да приеме много насериозно и просто само да мине на около човек, веднага му излиза нотификация, че до него има пицария или че до него има рибарски магазин. При малко минахме покрай рибарски магазин. Разбираш, значи това, което продаваме, не винаги е нещо, което клиента не може да направи. А е нещо, което ако клиента прави собственоръчно, ще му излезе много скъпо, имайки предвид времето, което той трябва да отдели. Ако примерно ти си един собственик на бизнес и трябва да отделиш пръснато по целия месец, общо да речем по един час на ден за такава работа, това е един час на ден, в който ти не търсиш нови клиенти, не обслужваш текущи клиенти и не си вършиш работата. Съответно, започва да става много изгодно да наемеш някой. Там влизаме в играта ние. Но този съвет, който ти казвам, всичко, което ти казах, е всичко, което знам и всичко, което правим. Значи аз тук не съм скрил абсолютно нищо. Защото гарантирам ти, че ако го направиш, ще видиш резултат. Няма да влизам в подробности, ама как да си направиш профил. Не, просто напиши в Google. Google My Business. Регистрация. То те опътва. Къде да качиш снимка, какво да направиш, то ти казва всичко. Тази платформа в момента расте. Расте, защото Google я натискат много, защото искат все повече и повече да влязат в локалните бизнеси. И да взимат пари от най-малките до най-големите. Това, което Google искат. Съответно, окей, ние сме там. Използвай това нещо, за да разбиеш просто с маркетинга. Използвай, за да се конкурираш, защото има... наскоро бях в Хасково, търсихме ветеринарен магазин и не излизаше ветеринарна аптека и не излизаше нито една ветеринарна аптека в целия град. Влязах в една, където знаехме, че има, им казах, хора, ако вие направите това нещо, ще уберете един куп, завалява между другото, ще уберете един куп клиенти, защото хората, които търсят в Google, ще намират вас и само вас, защото други няма. Вижте си единствените, добре, ми ще кажа на шефовете, нищо няма да кажа на шефовете. Там е работа, нищо няма да кажа на шефовете. Или нещо ти аз при шефовете и ще кажа сега дайте ми пари, защото вие не си го направихте, аз ще ви го направя да проработя, нали? Ама разбирате ли колко елементарно? Въпросът е, че почти никой не е способен да бъде редовен в тази работа. Почти никой. И ние предлагаме такъв тип услуга. Да, продавам ти са, но в същото време ти казах пълната истина, защото не съм укрил нито един детайл. Нито един детайл. Това е точно което правим и знаеш какво? В описанието на това видео ще ти оставя линк към Google My Business профила на наш клиент и към социалните му мрежи. Искам да видиш как изглежда Инстаграма, как изглежда Фейсбука и как изглежда Google My Business. Искам да видиш рейтинга, искам да видиш колко хора са били там, колко хора са оставили ревю, значи представи за какво става въпрос и самия собственик на бизнеса след 2 месеца работа ми казва, това е невероятно. Хора минавайки по магистралата, говорим за бизнес в Ямбол, Ямбол човек, ми казва, хора, които се движат по магистралата от София, виждат, излиза им този бизнес, идват до Ямбол, се отклоняват, за да дойдат да обярват при нас. Браво, момчета! Толкова е просто. Направи го сам за себе си. Ако имаш нужда от помощ, звънкай ни, но можеш да го направиш и сам. Не ти коства нищо друго, освен време. Безплатно е. Направи го. Чао!